Задолу. Аре бе! Аре бе, човек! При такова ще... О. Виде! Кришо ще покажа на Цеци. Не плюй! Не, ако изплюиш, направо знам. Кой ще пиш след някакви? Добак, що не напиваш, бе? Защото да има. You make me love. Защото трябва да ме замени, знаеш. Две към едно, виж. Едно към едно е даже. Математиката... Ай, сега ще пиш, нали? Миши има нова каска. Ще иска да пи. Сено и той иска да пи. Като не иска, тя ще иска. Ай, изгаса, бе. След малко. Come on! Come on, baby! Oh, let's move it! Oh, just my head! Oh, just my leg! Oh, ro-to-to! Не мога да хвана ритъма от тук, си съм долу. Не знам как ще се отваря. Ти ми свети в кото е. Айде да ги разбием долу, бе. Тук не са стълбите. Ти си моят ангел, ти си моят Бог, ти си моят демон, силен и жесток. Ти владеждая моята душа, ти си зелена марка любовта. Ти си приятелка добра, ти си нейната душа. Вие двете обичате се, знам. Затворено! Затворено! Аре бе, още се стръгна, бе! Бати нагледен репортер! Махай се! Ники, утре ще ходим на метро да караме. Ще правите рин-дин-дин-дин-дин-дин! Касай! Ларса, с нем се лепи! Ларса, с нем се лепи! Добре, аз.